Здравейте, наргиле фенове! Добре дошли в канала. В днешното видео ще разопаковаме наргилето на Адалия. Адалия, миналата година, 2019-та, излязоха с модели наргилета, както и чашки и аксесуари. Предполагам, сте чували за тютюна на Адалия. Известен е, той е от доста години, един от първите брандове. Така че, днес ще разгледаме наргилето им и ще поговорим малко за него. Преди да започнем с разопаковането, искам само да кажа, че наргилето е предоставено от магазин наргиле MM Варна, част от веригата магазин наргиле MM в България. Сега започвам. Наргилето може да го получите опаковано по различен начин. Не е задължено това да е начинът, поради простата причина, че това наргиле веднъж е отваряно и излагано на щанд. И за това може да не е опаковано по идеалния оригинален начин, но не е важно как е опаковано наргилето. Важно е самото то, важно е какво съдържа комплекта, тъй като не купуваме наргилето заради кутия и заради опаковка, а заради самото него. Така, първото нещо, което ще погледнем и ще обърнем внимание, е вазата. Вазата е кристално стъкло. Отдолу е на нещо като точки. Идеята им е да не се хлъзга толкова самата ваза. Наргилето е малко насочено към заведения за работа с него. След малко ще да обясня защо. Другото, което мога да кажа за вазата, е, че има различни цветове от тази ваза, както и различен тип. Има ваза, която е нещо като нарязана, така да го кажем. Ще кача снимка тук някъде, където може да видите другите цветове на вазите. Продължаваме с основата, която в нашия случай е за един маркуч, а далее предлагат и за повече маркучи. Възможност. Всъщност, наргилето в нашия случай е Адалия El Steel. Имат още един или два модела на Адалия. Ако решите, може да ги разгледате, имат и официален уебсайт. Сега ще изкарам всички части. След това ще започнем да го сглобяваме. Така. Това са всички части на наргилето. Както виждате, комплект не съдържа маркуч, нито чашка. Единството, освен наргилето, е на крайника за маркуча, за който след малко ще ви обясня. Така, започвам с сглобяването. Завивам тръбичката. Наргилето има дифузър, може да го видите, който се развива. Маха се, ако желаете. Наргилето е на винт или всъщност да, абсолютно на винт си е, стоим че на щифт, но не. Заведаме, аз го наричам тяло, и всъщност точно тази част на наргилето, както и всяка друга част всъщност, се продава и по-отделно. Ако, например, нещо се прецака или изгубите, може да си купите абсолютно всяка част на това наргиле по-отделно от сайта на Адалия, като цените са нормални, така да речем, освен за тази основа, която мисля, че беше около 150 лева само тя. След малко ще ви кажа и цената на наргилето. Това тяло има също различни модели от него, с различен дизайн, които също ще кача тук някъде, за да видите. Продължаваме с чиниката, която също е брандирана. И реално това е цялото наргиле. Наргилето е високо около 54 см, без чашката. Тук
се вкара маркуча, като този накрайник не е на резба, а просто се вади и се пъха, но наистина доста плътно и здраво влиза. Наргилето е изработено изцяло от неръждаема стомана. Хопчето на наргилето се намира тук вътре, за тези дупки. И сега ще ви покажа как се вади. Вади се от вътрешната част на наргилето, което не е много стандартно по принцип. Ето тази част се развива. Мисля, че ще се види. Надявам се да фокусира добре, да се вижда добре. След като се изкара, топчето излиза. Сега ще го сложим отново. Всъщност, това е една от причините, поради които казах, че това наргиле е насочено до някаква степен към работа в заведения с него. Тъй като, предполагам, знаете, често се случва в заведенията, когато клиентите не са доволни от наргилето или когато нещо не е наред с него, да започнат да развиват и да завиват точно частта, в която се намират топчето. Доста пъти се губи това топче, доста пъти се взима, случвало се. И реално тук е идеята на Даля да няма външен достъп до това топче, което според мен е много хубаво и в същия момент доста интересно измислено с тези дупчици, защото когато издухаме дима е за много интересно. Накрайника е алуминиев. Той, само той не е стомана. Накрайници също се продават по отделно на Дария. Той не е брандиран, да кажа само. И цената му е около 20 лева, ако искате да се купите отделно. По принцип той се идва в комплект с наргилето. А цената на наргилето в момента е 420 лева. Пропуснах да кажа, че наргилето тежи около 4 кг. И е с система с затворена камера. Тоест, дима от вазата ще се чисти много лесно с едно-две продухвания през маркуча. Това е много хубаво. Повечето наргилета висок клас са именно с такава система. Наргилето не може да се използва с кетчър. И сега ще ви покажа чашките на Адалия. Просто сме фанали темата за Адалия и реших така и така ги имам да ви ги покажа. Едната и двете са глинени, има доста модели, аз имам само тези два. Едната е турски или египетски тип с дупки, а другата е тип фанел. Чашките са с добър топлообмен, пасват както на това, така и на всички наргилета, стандартно за повечето женски чашки. Това е видеото днес. Ако искате да участвате в гивоя, остават още няколко дни, може да го направите, като видите условията в първият ми видеоклип, който ще излезе тук някъде. Ако видеото ви е харесало, може да го харесате. Ако идеята ви харесва, може да се абонирате за канала, за да гледате и другите ми видеа. И това е всичко. Благодаря ви, до нови срещи и гъсти пушъци!